дава никаква информация срещу останалите. Никого не е понеже тя не е имала такава информация, тя подробно обясни, че не е имала информация и може да е обяснила някакви нейни заключения, но тя никога не е твърдяла, че който и да било е знаела, че е вършил каквото и да било нередно. Това го обясни. Не е това, което очаквате. Не е сделка. Първо е болна много, да. Второ е на две деца. Те се оплашиха, че ще трябва да умреват. Която не получи възможност да отиде на първия учебен ден на детето си. И трето, минаха 6 месеца и половина, откакто е задържана. Какво очаквате? Да я държат до последния ден? Тогава тя е пожелала да говори или тогава те се е разпитали? Еми... Десети. Не знам дали е пожелала. Щом съдята е казал, че тогава се е разпитали, значи тогава се е разпитали. А какво лошо има в... Вие какво намирате в това, че изменят мярката? Виждате ли нещо нередно? Аз поне съм присъствала... Виждате ли нещо нелогично? Виждате ли нещо несправедливо? Твърди, че са свидетелствали срещу нея. Тя твърди, тия свидетели... Трябваше да видите несправедливост, когато въобще я задържаха. Беззакони и несправедливост, когато я задържаха, а не сега, когато изменят мярката. Както с десетки други... Описа точно показанията, които съдия Гетов описа, така наречени свидетели, които тя имала данни, че те са участвали в някакви незаконни схеми. Да, тя дава обяснения за тях и подробно описва какви данни имала за тях. Това беше целия и всичките обяснения. Значи, има ли възможност на банкова да си плати гаранцията, защото това е условието тя да напусне ареста? Аз не съм нейна близка, аз ще я внеса с мои лични средства, понеже тя няма възможност. Само да кажа, всички очакват директор на митницата, богат човек. Тази жена живее в панелен апартамент, просто като ръка. На последния етаж. С две деца и съпруг на последен етаж. Всичките легенди, които се разнасят, и кулуарни, слухови и така нататък, са изпразнени от какво би да основание и съдържание. Питаме защо това е основата за незабавно освобождаване. Правилно, вие нямате тази информация. Да. Внесете гаранция, значи, трябва да влезе в сила в петък. Влиза в четвъртък до 5 часа. Ако няма протест, в петък сутринта ще ги внеса и ще депозирам съответната внос на бележка, че внесена сумата, и в петък ще бъде разпоредена да бъде освободен незабавно. Добре, когато прокуратурата е казала, че... Това. Защо се спазват пак тези срока? Има право да се промени. Това е законово регламентирано. Да.